по сценарий. Добър ден на всички, добре дошли в Народния театър, атмосферата е жестока. Гледам, че сме само деца, честит 1 юли на всички. Аплодисменти в началото, за да изчупим първоначалното напрежение. Добре. Така, и започваме по сценарий. Здравейте, Пет! Ето, Пет, точно така. Знаете ли какво е Пет? Аз не съм Пет, аз съм Тео. Пет са пръстите на ръката, Пет са океаните по земята, Пет са и сетивата ни. А знаете ли кой е единственият чужденец вкарал 5 гола в най-силното футболно първенство в света, английското? Знаете ли? Добре, по петкратно завишеното напрежение сетивата ми подсказва, че той е тук. А защо? Всички вие знаете. Заради вас, талантите на България. Добре дошли на първия ни общи юбилей, добре дошли на връчването на 5-те годишни награди за успелите деца на България на фондация Димитър Бербатов. Преди 5 години за първи път Димитър Бербатов и неговата фондация отличиха изявените българчета. Някои от тях, като Григор Димитров, днес ги знае целия свят. Да, аплодисменти за него. Много вдъхновени в момента. От тогава хиляди деца се номинират всяка година и стотици влизат в нашите клубове. С някои от вас се познаваме от първата, други са се включили от втората, някои са за първи път на церемонията и ще усетят атмосферата директно от 5-та година. Щастливи сме да видим успели деца, символи на постоянството и нови лица, заредени с ентусиазъм да преследват мечтите си. Всяко дете тук не просто има талант, не просто работи и го развива, но и го тества в състезания. Затова всички деца заслужават награда за своите усилия и проявения характер. Нека ги приветстваме и наградим с бурни аплодисменти. Всички деца, и по-малките, и по-големите, като мен и господин Бербатов, знаем, че най-близо до нас, до успехите и мечтите ни стоят нашите родители. За да ги има резултатите и усмивките, решаваща е подкрепата на семействата. Нека чуем вашите аплодисменти за тези важни хора, за близките и родителите, които живеят с мечтите на своите деца. За да уважи успелите деца на България през 2012 година, днес, в Деня на детето 1 юни, в Народния театър е дошъл министъра на младежта и спорта, госпожа Мариана Георгиева Пенчева. Аплодисменти за нея. Имаме поздравително писма от Министерството на спорта и от Министерството на образованието. Тук, както винаги, са и приятелите на фондация Димитър Бербатов. Хора, които през всичките тези години безвъзмездно са влагали за вас труда и способностите си, защото идеите трудно се превръщат в резултати без усилията на много хора. Тук са отборът на Димитър Бербатов и отборът на сърцето със своя капитан, моя приятел Лео Пиянки. Точно така, те играха за вас, аплодирайте ви. Сред приятелите на фондацията са и режисьорът на церемонията, също мой боен другар Камен Воденичаров и неговия екип. Сред тях е и екипът на Народния театър, който ни прилети днес. Аплодисменти за тях. Още нещо се сетих сега. 5 е 3+2. Толкова гола паднаха в ония мач, който Бербатов би Ливърпул. Но стига толкова за Димитър, че ще ми се кара в този ден. Той обича да казва: героите, звездите, днес сте вие. Така. Сега ще ви представя двамата ми очарователни асистенти в церемонията по награждаването. Няма никаква треска сценична, те много по-добре са от мен. Те са двама от вас, двама от талантливите деца на фондация Димитър Бербатов. И двамата са пианисти с награди. Те са и брат, и сестра. Сякаш да докажат, че всички в Народния театър и всички деца амбицирани да успеят сме едно голямо семейство. Вашите аплодисменти за Анна Мария Озунова и Борис Озунов. Сега ще помоля да се качи на сцената отговорът на въпроса. Кой е единственият чужденец 5 гола в един мач от английската висша лига? Човек е, когото отдавна не приемаме само за великолепен играч от бляскавото футболно съзвездие, но и за свой верен приятел по пътят към звездите. Дами и господа, вдъхновителят на много деца и учредител на фондацията Димитър Бербатов! Добър ден на всички. За поредна година сме заедно. 5-та година. Пак съм пред вас, пак се вълнувам. Но тъй като днес, както Део каза, всички ние имаме празник, деца сме всички, ще се обърна специално към децата в залата.
Радвам се, че сте пак тук. Това означава, че се трудите, че постигате, че успявате. Радвам се на вашите успехи. Радвам се, че ги празнуваме заедно и се надявам и знам, сигурен съм, че ще продължаваме да го правим и за бъдеще. Защото това е едно от нещата, които наистина си заслужават да бъде правено. Знам, че доста от вас идват директно от състезания и съм сигурен, че сте се справили както трябва. Няма и съмнение. Доста от децата, разбира се, ги няма, тъй като участват на различни състезания, затова може само да им стискаме палци и да знаем, че ще се справят както трябва, в което пак съм сигурен. Днес също така съм поканил едни специални хора, за да връчват наградите, тъй като мисля, че когато някой прави добро и го така се опита да покаже на другите хора, че прави добро и го сподели с други хора, то става още по-голямо добро и заразява доста хора. Затова хората, които ще връчват наградите, аз наистина съм благодарен, че сте тук, че ще споделите от атмосферата, ще споделите успехите и ще видите как децата наистина заслужават да бъдат показани на света, показани на България. Това, че сте тук, означава, че са причастни и че се вълнувате от съдбата на всички наши деца. Затова едно благодаря на вас. Ще се видим, разбира се, след церемонията. Също така да не забравя да благодаря на нашия екип, който за 5 години с много труд, с много любов се умява да работи здраво и прави така, че всички ние, всички деца, всички да сме заедно и да бъдем част от тази прекрасна инициатива. Затова не искам да продължавам, защото мога да продължа цял ден. Още един път благодаря на всички, че сте тук. Честит празник на всички нас и нека започваме. Така, както каза господин Бербатов, може да започваме вече. Ще ви напомним категориите, в които успелите деца на България премериха сили. Те са в 3 области – изкуства, наука и спорт. И във всяка област има 3 възрастови групи – 1-4 клас, 5-8 клас и 9-12 клас. И тази година във всяка от 9 категории има по 3 финалисти. Всеки един от тях получава своята почетна грамота, но само един печели голямата награда в своята категория – статуетката и стипендия. Тъй като тази година е юбилейна, всички финалисти ще получат специална премия след церемонията. Стана традиция да поощряваме и българчетата, които живеят зад граница и впечатляват света с таланта на нашата нация. Аплодисменти за момчетата и момичетата, които учат в български училища зад граница и не забравят своите корени. Някой от тях отново ще получи статуетката на фондацията. Също така ще връчим и специална награда за социален проект. Така, нека да не се бавим повече, а да преминем към наградите в област изкуства. Така, както знаете, всички одобрени номинации бяха оценявани от компетентно жури с председател професор Сава Гроздев. Нашия специалист изкуства в журито е госпожа Тотка Иванова, експерт в Министерството на образованието и науката, която прекрасно познава всички конкурси за деца. И така, ето сега избраните финалисти в категория изкуства, група 1-4 клас. Здравейте, аз съм Виктор Владков, на 9 години от град Казанлък. Виктор Владков е от Казанлък. Свири на пиано под ръководството на Елена Юлианова. През 2012 година третокласникът е завоювал 8 призови отличия. Постижението на годината за Виктор са първото място и 2 специални награди от международния конкурс Вива Пиано. Здравейте, аз съм Елица Ганева, на 10 години от град София. Елица Ганева също е третокласничка, но от София. Печели награди както с изобразително и приложно изкуство, така и с литература и кратки филмчета. През 2012 година е спечелила 19 конкурса. Тя самата цени най-много първата си награда за рисунка от The Art of Go, Съединените американски щати, и победата в международния конкурс за кратък филм 60 секунди наука от Австралия. Здравейте, казвам се Филипо Мартин Фотева, на 10 години съм от град Варна.
Филипа Фотева от Варна е в 4-ти клас. Тя се усъвършенства в танцовото изкуство в школа при Национално училище по изкуства Добри Христов. За 2012 малката балерина има 18 призови класирания в национални и международни конкурси. Филипа с изключително желание участва в различни благотворителни кампании. Така, аплодисменти, моля тримата финалисти да заповядат на сцената. Добре, да ги аплодираме, подредиха се, вижте как се готви. Както вече разбрахте господин Барбатов, тази година сме поканили специални гости, които да връчат отличията. Затова сега нека да поканим на сцената един човек, който в Народния театър се чувства като дома си. Аплодирайте талантливия български актьор Владимир Пенев. Честит празник, скъпи деца! За мен е чест и удоволствие да връча наградите на Фондация Димитър Бербатов на тези изключително красиви и симпатични деца. Пожелавам успех не само на номинираните, на всички, които се занимават с изкуство и спорт в България. И първият награден е... Само да кажем, че Ана Мария и Борис ще помогнат на господин Пенев с приказ името на победителя. Сега, първият победител в категория изкуства от 1 до 4 клас е Елица Ганева. Това са за другите, нали? Елица, какво да благодариш? Искам да благодаря за високата оценка на журито. Господин Бербатов, искам да ви благодаря за помощта на всички деца в България да имат успехи. Искам също така да благодаря на своите най-близки учители. Без тяхната помощ нямаше да имам такива успехи. Първо ще благодаря на класната ми ръководителка, госпожа Цветанка Игнатова, на ръководителката на Столичен център за работа с деца Бели Брези, госпожа Албена Казакова и на личната ми учителка по изобразително изкуство, госпожа Гергана Кирилова. А на всички деца пожелавам и те да имат такива успехи като мен и да имат добри учители. Само да си следвате вече. Супер. Айде, да се седи по местата, браво на подгласници. Заповядайте си тук да се наредим. Моята асистентка Ана Мария Озунова е получила един плик, чието съдържание е научила на Исус и сега ще ни го каже. От името? Само, изчакай секундичка, още ще се заберем. На България отличаваме едно момче, родено на 30 януари 1981 година в Благоевград за постижение в областите спорт, изкуства и голямо сърце. Победителят е Димитър Бербатов! Приятна изненада. Не очаквах, знам кой е виновника. Ще се разправяме после след церемонията. Както ви казах, днес не е за мен, днес е за всички деца, които са тук. Тяхните родители, които са с тях, което е ясен знак, че ги подкрепяте и обичате. От нещата, които децата казаха, всеки благодаря на семейството си, което само може да ме кара да бъда горд, тъй като това означава, че те усещат подкрепата ви и са благодарни за това, което правите за тях.
аз също съм усещал такава подкрепа. Стигнах до където стигнах благодарение на обичта и подкрепата на всички мои близки хора. Затова не се съмнявам, че всички вие ще успеете в това, което сте тръгнали да правите. Радвам се още един път, че бяхме всички заедно. Настъпва краят на нашата 5-годишна церемония, 5-годишни юбилей. Да не забравя да благодаря на екипа на Камил Воденичаров, който така неуморно направи всичко това възможно, на хората, които ни позволиха да бъдем тук в тази прекрасна зала, на Део, разбира се, който ще бъде непрекъснато с нас следващите няколко години, ако няма нищо против. На всички хора, които работят в Сянка и не мога да изброя имената им, тъй като те работят неуморно, повярвайте ми. Така че още един път благодаря, че всички вие бяхте тук. Поласкан съм, децата са благодарни, аз съм благодарен на всички ваши сътрудите, тъй като някой ден някой ще седи на място, където съм аз в момента, не се съмнявам. Повече, колкото повече, толкова по-добре. Затова благодаря ви и още един път честит празник на всички. Много благодарим, колкото да искаме да продължим да раздаваме награди, настъпи момента да закрием церемонията. Очакваме ви отново на есен, за да споделите успехите си през 2013. Поздравления за всички наградени и не забравяйте, че всеки един от вас поканен също е победител. Маестро музика, любезен домакин Народния театър ни предоставя кратко време за автографи. Нашия екип сте го пъти за организацията. Моля да се съобразите с нея. Успех на всички! Благодарим, че бяхме заедно днес. Супер! Браво!